ايوه يا ستارش، اسمهم بطه. انا بطه ليك رابطه ده نويس كانت ياكو بكشيش ناسكا نيكت ما ايوه زمانكو и почвам да бегам, мате. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Като ме подгонят и ми искат лична карта. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Като ме подгонят и ми искат лична карта. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Караме палка. Ой, не вика ми спри, вика ми чакай ма малко. Навънка ме ували, моля зле с колата. Аз да не съм луд. Що? Щот навънка е мега мазен студ. Вънка мега мазен студ. Сигурен ли си, че не ма бърка с някой друг? Навън е студ. Мега мазен студ. Сега ще искаш лев. Щот си буклук. Знаеш ли какъв е варианта? Жена ми иска да й купя чанта. То път няма минеш на аванта. Веднага ми изкара лична карта. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Като ме подгонят и ми искат лична карта. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Подгонят и ми искат лична карта. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. И как да изляза сега? Навънка съска. Само докуснах джама и ми залепна пръста. Не ма карай да излизам от колата. Ако ми замръзнат, как ще си направя децата? Ченгейто не реагира. Май иска да наприбира. Дай му масето да се надира. Може пък да не остай на мира. Знаеш ли какъв е варианта? Жена ми иска да й купя чанта. То път няма минеш на аванта. Веднага ми изкара лична карта. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Като ме подгонят и ми искат лична карта. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. И почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Като ме подгонят и ми искат лична карта.